You wanted the best, you got the best. Въпреки, че The Best не дойдоха в България, трябва да се поправят грешката и да вземат пример от Iron Maiden, които пръснаха. Автобиографичната книга на Джин Симънс ще бъде интересна, изключително интересна на хардкор феновете на групата, както и на тези, които не са се задълбочавали толкова много или не са слушали песни. Но могат да я прочитат без да се чувстват ангажирани, че трябва веднага да слушат песните, защото това е една хронологична, разказана и написана от Джин Симънс или от някой там негов гострайтер, но от първо лице няма. Той отиде, той е направен, всичко си е от първо лице разказано с снимки и хронологично описано още от детството, като е бил в Израел, когато е емигрирал в Щатите, как е започвал. Разделени са главите на няколко годишни периоди, където той проследява прогреса си. И тази книга всъщност е тя преиздание на излязло през края на 90-те години оригинална автобиография. Тази е така подобрена с добавени нови снимки, илюстрации. Ето това е как е започвал от начало още с сравнение с това, което по-нататък е станало. Аз като човек, който е такъв медиум фен на групата, я намерих за изключително интересна, защото те запознава малко или много с човека зад грима и маската в случая. Друга книга, която е интересна и силно препоръчвам, това са спомените за Христо Смирненски. Тя е сборник от разкази, впечатления, документи, писма и есета на Христо Смирненски, на негови роднини, на негови съвременници и негови съученици. Дори има от разказвани истории първите няколко части на книгата. Са изключително само съученици и близки приятели на Христо Смирненски, които разказват за това какъв е бил той като дете. Има и негови карикатури, които е правил. Вижда се как по сатиричен, гротесков начин е надсмивал гадните хора на неговото съвремие. Тази е една от по-интересните, които са с тя част от фейлетона му, интервю с велики мъже, не съм го чел, трябва да го намеря да го прочета, но по доста така с штрихи и оттенъци замах успява да изобрази гротескното. И какво би бил четящия тъгъл на Бат Гошо без някой и друг комикс? Първият брой на Beavis и Butthead от 93-та година. Beavis и Butthead са били такава епизодична анимация с тези два герои, които са коментирали по смешен начин музикалните класации в MTV. През 96-та година правят пълнометражен анимационен филм, в който Брус Уилис и Деми Мур са гласовете на лошите, защото са фенчета на Beavis и Butthead. И наскоро излезе втория пълнометражен филм след 20 кусур години, който се казва Beavis и Butthead оправят вселената и е също толкова смешен, че даже и малко отгоре от първия така добро продължение на оригинала. При Beavis и Butthead комиксите интересното е, че са били партньорство на Marvel с MTV и
са имали, понеже са били много успешни двамата герои, изключително детайлно са нарисувани. Има толкова много дреболи, които с замисъл са сложени в бакграунда и създават така цялото жуносекла на атмосферата от това да разгърнеш як комикс, който този си е бил такъв комерциален, не е бил underground, но с такова underground излъчване и усещане. И за комикс ентусиастчетата като мене, които надявам се да стават все повече и повече, ако предимно се четете дигитални комикси и някой път така ви се прииска на хартия, така да го пресъздадете, low budget гето начина е с черно-бяло, ако можете и с цветен принтер, но ако имате под ръка лепило за такова силиконов пистолет, който нагрява силикон, можете всъщност да се експериментирате и да се правите на книговесци и да си направите всъщност ръчно направен гръбнак и можете малко така си разгърнете и да усетите, да се докоснете до това какво е било да имаш комикс от коя година е това? Къде го пише? Не знам, тук някъде ги пише. 1953 година. Thank you.